Преди да потегля по пътя, старият ме научи да бъда корав. Дори лешоядите да кръжат край мен, очаквайки последния ми дъх, когато задникът ми смърди на мърша. Дори конят ми да е куц и да го боли зъб. Дори да загубя седлото си на Тексас Холден покер. Дори тръните да покрият цялата прерия край мен и да няма комфортна меча дупка, където да положа уморената си кълка. Дори добрият стар джак да е на привършване и да няма с какво да разкваси устата си. Дори китарата ми да остане без струни и койотите да вият без моя акомпанимент в студената дълбока нощ. Дори совите да свиват гнезда в брадата ми, аз ще бъда корав, ще продължа пътя си напред през пустинята. Питаш се къде отивам, защо съм поел по пътя? Каква е крайната цел на това пътешествие, което отнема цял един живот? Ами старият ми заръча да занеса тази драгоценна китка с миндух на паралеля му на другия край на Америка.